Първо, чистата кожа е здрава кожа, задължително измивната пяна много нежно почиства, в същото време в дълбочина извлича всичко. Второ, възстановяващия нощен крем Renew, просто на сутринта кожата е И трето, озаряващия мултивитаминен серум, който там има всичките витамини, които човек може да си сложи на лицето. Нощният крем Renew много ми харесва ефекта от него на сутринта. Озаряващия мултивитаминен серум, пълен е с витамини и антиоксиданти, намалява пигментните петна и невероятно добре възстановява кожата. Създадох лятната кутия, защото искам повече жени да опитат от моята козметика и да усетят, че заслужават най-доброто. Избери своята козметика на rumi.bg.